Сашо! Чакай малко. Кой вкарва най-много голови? Сашо! Кажи, кой вкарва най-много голови? Кой харесва? Кой е футболист? Сашо. А? Я по-силно, кажи, Сашо е номер 1. Сашо номер 1. Кажи му, здрасти, Саше. Я махни. Здрасти, Сашо. Ела дай другия. И другия ли? Ти кажи, кой ти любим? Любов. Чакай, кажи ни за Любов. Къде му кажеш? Що само так чека? Здрасти, Любич. Здрасти, Любич. Кажи, много си слаб. Много си слаб. А тъй. Я дай пак другите за Сашо да видим. Кажете за Сашо. Каквото желаете за Сашо, кажете. Да, днес ще му предадем специални поздрави от вас. Кажете ни за Сашо. Чуха. Кой е най-добрия? Я кажи. Хулия, нали го питахме вече? Кажи нещо друго. Сега. Така си. Футболиста. Кой? Сашо. Кажи Сашо е те. Дигни. Кажи му откъде си да Ей, малкия скай. Като първи, бе. Дигни си. Сашо, Сашо, викай. Сашо. Ма гледай към камерата. Силно, силно. Сашо. Я направи един специален поздрав на Сашо. Аре, моля те, малко. Аре. Я кажи от кой град беше? Като първи, бе. Я пак. Като първи, бе. Аре, бе. Исусе, моля те, малко само. Айде, Айде. Кажи Сашо. специално за Сашо. Няма за Сашо. Давай. Аз може. Може? Давай. Айде, малко. Айде, приятел, моля те. Дай спи 10 стинги, няма ли някой? Купят по една дъска. Айде, бе, малко само. Нито е с бански ти отдолу. Кажи специално за Сашо. Аре, Исусе, моля те. Последно. Майте, разпирам се и ти. Те дрекате да се за Сашо, кажи. Сашо и Симба. Я му кажи на ето си и тапак. Кажи му, ние сме тук, нищо може да направи. Ще му така, бе. Шмирва. Ето, знаете ли го, ето с черната. Ето. То много го изтрах с малки лапи. То ти ще ги тормози. Тормози ли, бе? Кой? Оре, Карлито. Къде да седят на шли? Сима, сякаш хора не са виждали. Къде учите сега? Не, Сашо, ги спряхме.